Здравейте! В това видео ще ви покажа как да настроите освобождаването от данъци в Trad Republic. За целта влезте в приложението и щракнете на профила си горе вдясно. Ще бъдем пренасочени към страница, където ще намерим раздел Данъци. Кликваме върху него и после избираме Данъчен преглед най-отгоре. Тук виждате вашето освобождаване от данъци. В моя случай вече съм го настроил, а във вашия ще има опция да го направите, като кликнете на Управление. После ще ви пренасочат тук, където можем да зададем сумата на 1000 евро. Това е текущата стойност на освобождаването от данъци. Най-добре проверете в Google, ако гледате това видео след няколко години. После кликваме напред и избираме опцията да важи докато не направя друга заявка, горната тук. Избираме това и кликваме добавяне и виждаме, че е активирано. Това означава, че не дължите данъци върху до 1000 евро доход. Ето колко лесно можете да настроите освобождаване от данъци в Trad Republic. Ако видеото ви помогна, ще се радвам да го харесате. Довиждане!